Здравейте, скъпи приятели и почитатели на българският фолклор! Изключително съм радостен, че имам възможността да ви поздравя и да отправя своите новогодишни пожелания към всички вас от ефира на любимата телевизия. В личен план изпращам една добра година. Година, в която пях по мигдани, по щади, събори и много концерти и участия, където заедно си веселихме, пяхме и бяхме заедно. Година, в която нормалният живот се върна и ние можехме да общуваме спокойно и да бъдем заедно. Искрено се надявам, че новата 2023 година ще бъде още по-добра, по-здрава, по-щастлива и ще носи много хубави мигове на вас и вашите близки. Бъдете щастливи, радвайте се и се веселете. Всичко най-добро ви желая, живейте си живота и за много години. Как тихичко си капейка листата и вятърът ги носеше над нас. В оная нощ прижихме си устата за седната целувка с буйна страст. Помни, помни таз вечер, изкъртай нежните слова и знай, че никога вече не ще ли да се повтори тя.